Дното зад мене, зад широкия ми гръб. Хайде! Зад мене! Благодаря ви! Благодаря! Уважаема госпожо Нинова, скъпи съграждани, мили приятели, за мен е огромна чест и удоволствие като председател на Общински съвет на Българска социалистическа партия да открия днешната предизборна среща. Благодаря. Всички ние в тази зала сме водени от едно име и това име е България. С подкрепата на хората, Българската социалистическа партия постави началото на промяната с избора на Румен Радев и Илияна Йотова за президент и вице-президент на Република България. С този избор българите казаха не на апатията, взеха демокрацията в свои ръце, защото им принадлежи. За мен е огромна чест да представя и да поканя на сцената водачът на листата за 13-ти избирателен район, господин Славчо Велков. Добър вечер, приятели! Добре дошли на нашата среща! Добър вечер! Да сте живи и здрави! Добър вечер, съученици, колеги, господа генерали, офицери. Добър вечер, представители на цялата област. Тази зала, която сега се намираме в момента и която е препълнена и се пука по шевовете, главно благодарение на присъствието на Корнелия Нинова, е особен сантимент лично за мен. И аз с вълнение бих искал да ви кажа, че точно преди 50 години, на 27 март 1967 година, ето на тази сцена изиграх първата си драматична роля по пиеса на Боян Булгар. Казваше се От много любов. Сигурно някои от участващите в пиесата са тук в тази зала. Това не е толкова важно, това е спомен. Но бих искал да кажа следното. Хората, които виждам тук, които не са със специална покана, благодаря ви за знаменцата, само показват, че нашата идея е изключително добре приета не само и единствено в средите на Българската социалистическа партия. Какво виждам сега тук в момента? Един от легендарните командващи на сухопътни войски, генерал лейтенант Люцкан Люцканов. Ето го тук. Един от моите командири във военното училище, Васил Левски, за което нашите опоненти казват, че било курсове, а не военно училище. Човекът, който ме учеше как да умирам, а не да живея. Така ли беше, господин генерал? Така беше. Зад него виждам първият председател, основателя на Съюза на патриотичните сили и военните от запаса защита, доцент доктор Йордан Величков. Добре дошъл! Тук някъде виждам срещу мен и доцент доктор Христо Смоленов. Добре дошъл, Христо! Многократният олимпийски световен шампион по борба, класически стил, Георги Върков. Да кажа също полковник. Тук е Мърков, разбира се, как няма да е тук. Тук е! Моля да се обади. Добре. Сега. Най-важният тази вечер е дама и тя се казва Корнелия Нинова. Моля.
спокойно, победата ще бъде наша. И без тези емоционални възгласи. Нека да ви кажа нещо, приятели. Аз имам сценарии, имам си минути, въпреки че трудно се включвам в сценарии. Вчера в Белово, кметът на Белово, един наредник от строителни войски, си позволи лукса да се опита да се гаври с българското офицерство и с нашата листа и заключи народното читалище Кирил и Методий. Познайте какво му се случи, гледайте записите там по съответните социални мрежи и ще разберете. Цяло Белово разбра за нас. Обратен беше ефекта. А той, между другото, е с няколко досъдебни производства. Едното е за минералния плаж, другите за недвижими имоти. И рано или късно, нали, ще трябва да мине по нашата платформа. Справедливо за всички. Не по-различно е положението и на вашия кмет тук в Септември. Директно. Вие си го разбирайте както искате. Аз искам само да ви кажа, няма да говоря за платформата, регионалните проблеми са огромни, те минават през безработицата, обезлюдяването, изключителната се още мощ на дървената мафия в южната част на областта, опазването на реколтата, обезправените учители, липсата на работна ръка, многото работещи в чужбина, затворените учебни заведения. Всичко това ще имате възможност да чуете след малко като национален проблем от госпожа Нинова. Сега, какво искам да кажа и ще поканя след това нея и листата. Колкото повече се опитват да ни възпрепятстват, толкова повече ни мотивират. Онзи ден на срещата на госпожа Нинова с представителството на запасните офицери в България и асоциациите, сигурно казах следното на нашите опоненти. Ние в момента се движим като танк. Танк не се спира с консервени кутии с нечистоти и вътре да се хвърлят по него. Трябва противотанково средство. Те го нямат. И лично за мене си мога да кажа, че в момента съм като навита пружина, която на 26-ти ще се отприщи. И ние смятаме не да ги побеждаваме и да ги бием тук в Пазарджишка област. Биеме термин, който употребява един бивш премьер. Аз лично смятам, че ние можем да ги пометем от областта. Това е което искам да ви кажа. Няма да ви прикамвам към нищо, ние обещания не даваме. Който обещава от тук нататък вече губи. Аз само ще ви покажа това, което искам. Имам на ревера. Той е номер 10. От там нататък вие знаете какво да правите. Ние сме дошли тук за вашето доверие, не за вашите гласове. Така че вие и всички, които са тук в залата, техните близки роднини, широкият кръг, който ни подкрепя, включително и гражданската квота. Това беше идея на Корнелия Нинова и тя за момента сработва според мен много добре. Бъдете уверени, че ние ще победим, но се нуждаем от вашата помощ. Победа! Благодаря ви! Моля госпожа Нинова и листата да покажа. Али Георги Мърков. Дами и господа,
на вашето внимание човекът, символ на промяната, човекът, заради който лично аз се съгласих да поема тази тежка роля, госпожа Корнелия Нинова. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви за енергията и силата, която излъчвате и ни давате. Благодаря ви, че бяхте част от промяната, започнала с Румен Радев и Илияна Йотова, днес вече президент и вице-президент на републиката. Благодаря ви. Тази промяна продължи през промяната в БСП и ще приключи на 26-ти с победата и промяната на България. Но преди да ви говоря за нея, позволете да кажа нещо за демокрацията и свободата. Само от пътя от Пловдив до тук се развихри голям скандал. Лъжедемократи в България сътвориха този скандал заради едно мое изречение в Пловдив. А то е: демокрацията ни отне много, но ни даде свободата да имаме мнение, да бъдем хора с характер, да се борим за правата си и никой да не ни тъпче. Но ГЕРБ ни отне тази свобода. И онези лъжедемократи от Пловдив до тук предизвикаха скандала в държавата, защото, видите ли, БСП е заплаха за демокрацията. БСП единствената партия, която бранеше свободите и демократичните права по време на управлението на ГЕРБ. И днес, от тук, от септември, искам да им дам отговор на тези лъжедемократи, които нарочваха лекари за убийци на деца, които управляваха съдебната система с СМС-и, които командваха митницата с СМС-и. Миналата седмица уволниха свободен журналист заради това, че има мнение с СМС. Тези хора, които опираха автомати в главите на деца при техните незаконни арести, те днес сочат БСП като заплаха за демокрацията. Тук от септември им казвам: ето го лицето на демокрацията ГЕРБ. А то е: обръщам се към вас във връзка с действията на кмета на септември, поведението на избранник на ГЕРБ, последния със своето самоуправство и безпардонно поведение на власт имаш в общината. Разруши структурите на всички детски градини в общината. Писмо от жители на общината. Стигна се до там, че започна натиск върху родителите и членовете на колектива, които по своя инициатива направиха подписка в защита на правата си. Персонала бе привикван от кмета на общината в стаята му и бе принуждаван да се подпише на предварително изготвен от него текст, че подкрепят решението на общинския съвет. Всичко в нашата община се решава еднолично, под натиска и заплахите на кмета Рачев. Превърнал е общината в бащиния, да не говорим, че ни наричат Рачева община, че с откриването на предизборната кампания се е превърнал в партиен лидер на партия ГЕРБ, оказва натиск върху всички, използва общинските мероприятия и средства за агитация и пропаганда в името на ГЕРБ. И последно, притиска назначените от него нови директори на детската градина за политически чистки. Ето ги демократите ГЕРБ. Това не е демокрация. БСП ви гарантира, че ще ви върне свободата, ще ви върне достоинството, ще ви върне възможността да имате мнение, да го изказвате спокойно и никой да не ви преследва за това. Преди да ви говоря за промяната, която ние правим, днес има един въпрос на въпросите. И то е България. Целостта на България. Суверенитета на България,
сигурността на всеки български гражданин. Не се случват неприемливи неща. Чужда държава се меси във вътрешните работи на суверенна България. Турски министър призовава за подкрепа на партия ДОСТ, за да може да се въведе турски език като официален в България. Турски посланник участва в агитация на партия ДОСТ. Турски лидери призовават за османски шут срещу Европа. Това е недопустимо. Лидери на наши партии мълчат по въпроса. Бойко Борисов създаде и подпомогна партия ДОСТ, а тя му върна жеста, като гласува за Цецка Цачева на президентските избори. Днес те ще бъдат партньори в следващия парламент. И това е поредното национално предателство на български политици. Българи, нека се обединим в този момент и да кажем, че когато става въпрос за България, няма наши и ваши. Всички сме българи и над всичко стои националния интерес на България. Онази промяна, която олицетворихме благодарение на вас с избора на Румен Радев и Илияна Йотова, ние като партия продължихме вътре при себе си. И нито една друга партия в България с действия не показа тази промяна. Само на приказки. Всички сме готови да отговорим на референдума и на очакванията на хората. Но ние показахме с действия. Не само, че сме готови, а че го правим. Позволете ми от името на БСП да кажа днес пред вас с открито лице, с самочувствие. Понеже ние показахме как можем да променим себе си, имаме право да искаме управлението на страната, за да я променим и нея. Защото само ние въведохме онези принципи, които очаква обществото. Въведохме мандатност на депутатите, защото българите поискаха нови лица. Въведохме ограничения в мандата дори и на лидера. Два мандата и не повече. За да покажем, че за нас лидерството и властта не са самоцел. Така ще направим и в държавата. Няма да управляваме просто за да стоим на власт и да се окупаваме във власт, а за да управляваме за България. Въведохме чисти коалиционни отношения, за да покажем край на задкулисието и на безпринципните договорки. От 13 партии намалихме коалицията на 4, защото другите бяха безпринципни, не следваха нашата програма и постоянно ни предаваха по пътя. Така ще управляваме и България. Няма да правим безпринципни сговори с други партии, само и само да сме на власт. Ето защо, така променени, днес искаме да пристъпим към промяната на държавата си. А тя е българска икономика, българска индустрия, българско земеделско производство, български храни и стоки на българската трапеза. През 2020 година европейските пари свършват, а ние нямаме собствена икономика. Макар и много закъсняло, тръгваме да я градим. Ще има фонд индустрия с държавна грижа. Заедно с частни предприемачи да правим смесени предприятия, производство, производство и пак производство. Ще наложим таван на субсидиите на големите земеделски производители, за да могат тези средства да се разпределят на малкия и среден производител на плодове, зеленчуци, месо и мляко. Българските стоки 50% ще заемат от продажбите в търговските вериги. Готови сме с такъв закон. И нека нашите опоненти не ни казват, че това не е европейско. Защото и Румъния, и Полша си защитиха родното производство с такъв закон. Защото не искаме да сме втора ръка европейци. Виждате какво се случва в Полша, в Унгария. Лидерите на тези държави защитиха народите си. И казаха, не сме съгласни на нас да ни се дават храни и стоки второ качество, а същите храни и стоки във вашите държави да бъдат с по-добро качество. Нека и ние да защитим българското и родното, защото това е спасението.
Без икономика и индустрия, без собствено земеделие, нищо друго не можем да правим. Няма да има приходи нито за социална политика, нито за пенсии, нито за детски. За да правим обаче икономика, да се развива тя, трябват кадри. Огромен ни е проблема вече с кадрите в България. Миналата седмица работодателските организации поискаха от нас гаранции, че когато управляваме, ще им разрешим да си внасят кадри от Индия и от Тунис. Това е абсурд. А кадри означава образование. ГЕРБ съсипаха българското образование с приетия закон, с подмяната на програмите, с подмяната на съдържанието в учебниците, което изтри подигото и сложи на негово място Робинзон Крузо. Това е опит да заличиш историческата памет на един народ. Това произвежда неграмотни деца. Ето защо се захващаме сериозно от първия ден с образование. И стъпките са следните. Отмяна на закона, прието от ГЕРБ за предучилищни училища образование. Един учебник за един клас, за цялата страна. Съдържанието на този учебник ще се прави от държавата. От Българска академия на науките, от Министерство на образованието, от Софийския университет, а не от частни екипи. Създаваме професионални техникуми и гимназии. Връщаме професионалното образование. Във висшите училища ще има държавна поръчка, платена от държавата, за такива специалности, от които икономиката има нужда. Имаме нужда от юристи, имаме нужда от модерни специалисти, пиари, имиджмейкъри, но повече имаме нужда от електроинженери, от IT специалисти, от хора, които да работят в българските фирми и от които има нужда. Ето защо. Образование и икономика вързани заедно в общ план и то в дългосрочна перспектива. Не може да се мисли мандатно само за 4 години. Един държавник гледа напред и мисли дългосрочно. Затова и за нас един от най-големите въпроси, стратегически важни въпроси за оцеляването на България е демографската криза. Скъпи приятели, топим се с 6 души на час. Докато сме тука, 6 българи са умрели и не са се родили 6 бебета. И ако не се замислим върху това, ако целият народ не се обединим около тази национална кауза, България ще изчезне. Когато БСП обяви, искаме 8 милиона българи и нито един под прага на бедност, нашите опоненти се смяха, иронизираха, подмятаха, защото имат мандатното мислене. 4 години какво да изкараш и какво да ограбиш. Но вчера, когато Ердоган каза: раждайте по 5 деца и така ще превземем Европа, на никой не му беше смешно. Ето защо. За нас демографския въпрос, а това е политиката към младите, е жизнено важно. Младите. Грижите за тях да остават в България, да раждат деца, а онези, които са навън, да върнем. И започваме с конкретни стъпки. Мили млади хора и семейства, работещи млади, които имате деца, ще плащате по-малко данък върху доходите си с 50 лева на месец на дете. Знаем, че не е всичко, с което можем да ви помогнем, но е конкретна стъпка, с която да имате малко повече пари в семейството си да гледате деца. Ако искате да си купите жилище и взимате кредит за това, ще ви помогнем, като ви опростим лихвите по този кредит. И да не ми говорят, че банките били частни и нямало да се съгласят. Защото Българската социалистическа партия е прилагала тази мярка през 2009 година и тя работеше. Тя помогна на много млади хора. Ако млад човек иска
да открие фирма, да започне собствен бизнес. Ще му помогнем, като 2 години го освободим от данък печал. След демографския проблем, втори по важност за нас е въпроса за бедността и за доходите. Отчаиващата бедност в България. Ниските доходи. И нека започнем от тези, които са най-уязвими. Възрастните хора. Българската социалистическа партия до година ще преизчисли старите пенсии. С нов средноосигурителен доход от 2013 година. И пак опонентите казват, че това е популизъм. Че обещаваме и няма да изпълним. И на тях, и на тези от вас, които са с побелели коси тук в залата. Припомням 2008 година. Ние сме единствената партия, която е преизчислявала пенсии. Ще го направим отново. Другата група, която има нужда от помощ, са младите. Говорих ви за тях, как ще им помогнем. А онези, които имат по-високи доходи, 10 000 лева и нагоре, ще плащат 20% данък, защото думата солидарност за нас е съществена. Да си солидарен в едно общество на бедност и нищета означава, когато си в по-големи възможности да помогнеш на бедния, на нещастния, на този, който не може да се справи. Огромна промяна очаква сектора здравеопазване. Пръстови отпечатъци, списъци на чакащи. Знаете на какъв геноцид в здравеопазването сте подложени. Унищожаването на областните и общинските болници е абсолютно неприемливо за нас. Това е гръбнака на държавното здравеопазване. Не всеки може да си позволи частната болница. Ето защо нашата грижа е за държавните и общинските болници и за спешната помощ в малките населени места. Всеки, който си плаща здравните осигуровки, ще се лекува без да доплаща, защото вече си е платил за това. Социално слаб, дете с увреждане, възрастен с увреждане, ще може да разчита на социален фонд от държавата, който да помогне при здравеопазването. Другата промяна, която сигурно чакате от години с нетърпение, е резултат в борбата с битовата престъпност. Няма село, няма малко населено място, даже и в големите градове. Сигурно няма семейство, което да не е обирано, което да не е било обект на посегателство. Но в малките населени места. Всички партии казваме, че на 3 села ще направим по 1 полицейски участък. Това е прекрасна мярка. И ние се ангажираме с нея. Но ние сме по-различни в едно от другите. Ние казваме, че ще премахнем думата маловажен случай в наказателния кодекс. Мнозина престъпници днес се разхождат по селата заради съществуването на тази дума. Те са откраднали нещо малко. Заловени са, знае се кои са, но не се наказват. Защото в закона пише, че е маловажен случай да откраднеш една пенсия от 120 лева. Сигурно е маловажно. За големите фирми, даже и за депутатите е маловажно 120 лева, сигурно. Но за вас не е. За един пенсионер това е живота му за месец. Така че няма да има маловажни и многоважни случаи. Който е откраднал и една пенсия от 120 лева и 120 милиона от обществена поръчка, ще носят наказателна отговорност за това. Искам да се обърна към учителите, хората на науката, на културата и на духовността. Знаем, че се чувствате изолирани от обществото. Знаем, че се чувствате демотивирани. Искаме да ви върнем силата, защото вие сте естествените водачи на нацията. Помогнете ни да я изведем на друго образователно, културно и духовно равнище. Да спасим българщината.
върнете се в активната политика, в активния живот и поведете заедно с нас народа към съвсем друга културна и образователна среда. Искам да завърша накрая с това, което започнах, да го допълня с думите за честта и достоинството на един народ. Помогнете ми да върнем смелостта, правото на мнение, силата да го отстояваш, да не се страхувате от нищо, да не се страхувате от политическа репресия, да не се превивате пред никой политик, да не целувате ръка на никой политик, както правят в една друга партия. Искаме да ви върнем свободата, хора. Искаме да върнем честта и достоинството на народа си на международната сцена. Защото достатъчно ни унижаваха и там, от ГЕРБ. Достатъчно послушание и превиване на гръб пред началниците. Достатъчно национални предателства за една снимка с началника и за едно потупване по рамото. Няма да отстъпим от позицията. БСП е за Европейски съюз, но те да се отнасят към нас като към равноправен на другите европейски народи. Ето защо потвърждавам пред вас позицията. Искаме отмяна на санкциите срещу Русия. И не ни... И не ни обяснявайте, че това означава антиевропейско поведение и желание да вадим България от Европейския съюз. Това не означава излизане от Европейския съюз, но означава следното. Уважаеми европейски колеги, няма как на нас да ни забранявате търговия с Русия, а по същото време вие да си увеличавате тройност около оборота с Русия. Няма как на нас да ни забранявате да изнасяме стоките си там, земеделската си продукция там, а вие да откривате заводи за производство на леки коли там, по същото време. Когато ще има правила, те ще бъдат равни за всички, защото не сме второ качество европейски народ. Потвърждавам пред вас позицията, че когато споразумението с Канада влезе в България, БСП няма да го ратифицира. Защото не сме съгласни българското образование, здравеопазване и публични услуги да бъдат дадени изцяло на концесия и приватизация, и то безсрочно. Защото не сме съгласни големите корпорации да съдят нашата държава в специален трибунал, защото държавата не им гарантира печалби. Техните печалби идват от джобовете на тези хора. И ние не сме длъжни да им го гарантираме, още по-малко да бъдем съдени за това. И всеки държавник, който защитава интереса на народа си, би застанал на такава позиция. Потвърждавам пред вас още веднъж, че Българската социалистическа партия много ясно и категорично ще заяви, че няма да допуснем чужда държава да се меси във вътрешните ни дела. С това обращение към вас, с очакването да ни подкрепите, всички тези въпроси ще решим, ако решим един голям. Да сложим край на паралелната държава на прехода. 10 милиарда лева краде ежегодно тази паралелна държава. Тя има различни имена, тя има различни лица, но едно е обединяващо. Това е мафията. Изправям се пред вас, гледам ви в очите и ви казвам, готова съм да поведа битка с паралелната държава. Дайте ми сила, за да се справя с нея. Не се страхувам да се изправя срещу нея. Нямам зависимост. Нито бизнес, нито политически, нито от чужди интереси. Но имам нужда от вашата подкрепа и от силен екип до мен, от почтенни хора, които да поведем тази битка, за да може да променим България не заради себе си,
дори не и само заради вас в тази зала. За целия си народ. За България, която обичаме. Благодаря.